Беше най-прекрасният рожден ден в целия ми живот. Трябваше да съм на работа и малко се разстроих, защото нямаше как да ме пусне. Та и моя приятел също, ние работехме в един ресторант. И аз така предишната вечер, много разстроена, няма да получа подаръци, никой не знае, че имам рожден ден, няма никой до мене, нали, тук в Америка. И отивам на другия ден на работа и абсолютно всички знаеха, не знам как бяха разбрали. Двамата главни менеджера на готвачите в ресторанта ми подариха коле и обеци от перли и всички ми подаряваха цял ден подаръци. Същия този ден се запознах и с Барбара. Тя дойде в ресторанта и приятелка на една от жените, които работеше там. И дойде с едни две дечица на 7 годинки, близнаци, прекрасни, невероятни деца. И те разбраха, че имам рожден ден. Изпяха ми една песен. Аз се разплаках просто като я чух. Беше 5 минути, много дълга. Може би някаква американска песен, не я бях чувала никога. И подариха ми подарък, подариха ми картичка, нарисувана рисунка, как сме на лодка в Кейп Код, аз и те на лодката, и вечерта след като свърших работа, имаше парти изненада за мен в ресторанта, без да знам. Една огромна торта лимонова, моята любима, отрязана във формата на сърце, защото самата торта не беше във формата на сърце, с абсолютно целия персонал, и пяха ми Happy Birthday и всички пиха и ядоха за сметката на ресторанта. Аз накрая питах, нали, трябва ли нещо да платя. Шефката ми каза: не, това е моят подарък за тебе, и изключително много ме зарадва, че те оцениха. Аз работех там само 2 месеца преди рождения ми ден. Те оцениха явно всичко, целият труд, който съм положила, отношението ми. Винаги се старах да съм добра с всички. И преди това имаше един от менеджерите рожден ден, няколко сервитьори, и за никого не бяха направили нищо такова. Даже малко неудобно се почувствах, но беше най-хубавия рожден ден в целия ми живот. Просто наистина са страхотни хора. Може би аз съм попаднала на такъв колектив от хора, не знам, но останах очарована от всичко, което направиха за мен. Беше наистина прекрасен рожден ден и много съм им благодарна за това. Няма да го забравя никога.